Днес ще ви разкажем как младоженците празнуват християнския празник Иванов ден. Навръх Иванов ден сме в китното пловдивско село Брестовица, където всяка година от време оно младоженците, сключили брак през годината, се къпят за здраве в ледените води на чешмата Двете реки. Ритуалът се казва къпънки и за него подробно ще ни разкаже кмета на село Брестовица Любен Радев. Иванов ден по принцип, по традиция, е и празник на младото семейство. И във връзка с тази традиция, младоженците от изминалата година, които са сключили брак, така са създали семейство, има една традиция да се потапят в студена вода, но понеже тук нямаме буйни реки в Брестовица, това се прави в коритата в местността Двете реки. Това се счита, че ще донесе на смелчаците, които се осмелят да го направят, да се потопят в тези студени води, здраве и едно здраво потомство за напред. Ники, здрасти! От табелата от Злати трап, на къде да карам сега да ми обясниш? В дома на Никола и Светла Гатеви кипи трескава подготовка за празника къпънки. Приятели и познати на сключилите преди 3 месеца брак са дошли, за да подкрепят Николай с чаша червено вино и тънки мезета. Каква е любовната история на Светла и Николай и как булката Светла от Пловдив се озова в село Брестовица, чуйте от тях самите. Ние работехме заедно на бензиностанция. Бяхме колеги. Имаше и си там малко предистория, но нещата се случиха доста след това. Но просто явно тогава си имаше някаква тръпка и така се случи. Подготвила ли си малко повече налгинчета за след това или повече вино и ракия? Подготвила съм ракия за разтревка, за да може да го сгреем след това, защото не се знае какъв ще е ефекта от тази студена вода. Веселбата е гарантирана с музикалната подкрепа на колегите от оркестър Пловдив. Така, с музика и песни стигнахме до чешмата Двете реки в другия край на село Брестовица. Ники, как е положението? Все още е добре, но ще видим след малко как ще протечат нещата. Куме, давай ми казвам му по-често на здраве на младоженеца, защото като гледам... Куме, от теб зависи. На здраве! Айде, живи здраве! Ти ще помагаш ли? Ще помагаш ли? Ще помагам. Съблеченито. Ще му помагам, как? Куме, дай виното, куме. Дай, че аз малко ще ме събличите. Трябва да е топло. Ще приборите. Здраве на младоженика! Трябваше от нощи да го запаним. Ма то от нощи се беше запаним. Що му даваш да ляга? От вчера след обяд съм жузнел от нощи. Що му даваш да ляга? Като чака... Айде, готово! Чорапи няма, бе? Точно, айде, Бащата на нашия младоженец, да му честите юбилея, преди 27 години той е създал семейство и горе-долу около това време той се е потопил в ледените води на тези корита. Как беше? Студено. Студено. Надявам се, че след това не сте боледували. Вие тук сте здрави хора. Да. А как приехте нашата инициатива да направим същото и с младоженето? Защото като гледам, много желаещи нямаше. Явно не са стигнали на такива ритуали. Значи смесени чувства. От една страна, нали, радвам се за него, от друга страна носталгия по моите младини.
Поздравям. Браво, момчето, браво! Жив и здрав цялата година. Приятелите на Ники, още ергени, обещаха, че ще продължат традицията, когато им дойде времето. Каква е рецептата за щастлив брак и семейно щастие? Чуйте. Няколко пъти опитвам да я намеря, но рецептът се бяга по фланга. И случват с подобни фалове. Ама, както казах, че трябва да се гледа по-оптимистично на нещата. И дай си Боже, някой ден и аз бих влезнал в корито. Значи от това, което аз, макар и на 27 години, съм видял през живота си, считам, че най-важното в едно семейство е разбирателство. Имаше повече младоженци и много хора идваха. Много хора идваха и с музика, но идваха от площада, с музиките отдолу, даже имаше с носи. Облечени беше много красиво при няколко години. Ама сега защо така студено им се вижда на младежите? Музиката се играят и вкъщи се полива на булката в ръкава вода и стръсва за плодородие. Що мене окъпа здрейте и до хорото, до те свърши хорото, аз бях съкнал. И аз бях с кожуха. Да. Аз с кожуха и вътре. Толкова да играеш да и цъниш. Ама беше, едно време беше така. А сега няма кой да се жени, няма кой да прави дяца. Як бе, човек каза. Ще направя всичко по силите си, с помощта естествено на община Родопи и на господин Пламен Спасов, кмета на община Родопи, да съхраним тези традиции, защото те са много важни. Разделихме се с благодарност към кмета за съдействието, с пожелания от хората да има берекет и здраве, повече младоженци, повече бебета, за да пребъде 5-вековната история на село Брестовица и да не се забравят народните традиции. Благодарим на всички, които изпратиха забавни моменти от сватбеното им тържество. Скъпи приятели, забавлявайте се с нашата рубрика, пишете ни, споделяйте всичко, което ви вълнува, гледайте ни и следващия път. Очакваме ви. До скоро!